كلاسيك تلات لسه كده كلاسيك تلات متر تريد كلاسيك ده. هو زي ماركر تانيك. لافا سباون وبتاني ومرت. За правилизме, какво трябва да правим тук ли? Трябва да Те половината са за насоки ли първи трябва път да... тук, човек. Ще Какво казвам означава ми, ще... половината, е? Чай сега да видя кой е половината. Първа група Кой ще цялата падне е сега? била, втора група Опа, също е била. Манчо. Долу, долу. Слизайте долу. Слизайте долу, лост там. Не. На мен ли ми строи или демиджа ми рищу? Не, демиджа е... Няма го любо за това. Отгоре идва сърджа. Или Ивенцлав го няма. Да. Е много хора ги няма. Имен ма няма. То демидж е много жалък човек. Не знам за какво така. Заради талантите. Твоя или по принцип? In general на целия райд. Добре, де, колко от мен да пъсата да имаме в рейда си? Аз ще взема кучето. Аз ще го взема кучето. А другото? Спреднете двете кучета в двете страни на рейда. Не стойте пред тях. Можеш да спери. Ле, пуснал ли си такова Warcraft Locks? Давай. Те не ти правят демиш обаче, човек. Много съм evasive. Колко дочи си имаш? 30? 20. И 9 пари. 9 пари. Е, забравихме да кажем най-важното е, лутвайте кучетата. Това Калин трябва да го каже. Ще маст таунтна. Сега. А, да, ако не си включите първо път, няма да взимате тотемите на шаманите. Само да знаете. Има някакъв бък, който още не е отстранен. Player vs player трябва да бъде на една бот. О, Giant Stalker Bracer.
И шамана, който е в меле групата Dream Shadows, слага и там меле тотемите. Хънтерите и ролвите. Знаете, всяка група са Shadow Resistance. Оле, оле, тия кучета се. Да го питаме. Не, аз слагам марка. Не, не, не. За всеки... Ево. За всеки, който не е бил тук, тавайте постоянно и не бийте по един таргет. Трябва да умират заедно. Като са умряли, продължайте да ги бийте. Назад, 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 чуй. Босът идва, босът, босът. Че моля да отрепим три групи кучета? Три? Не. Аре бе. Може да пробваме. Можем. Мисля, че можем, да. А три групи и боса? А три може. Групи и двата боса? Венчка, да. Нещо прави на скуфле, май. Не, не. Ирал е стъвс. А, Ирал. Ники, вземе боса, аз ще взема адовите. Взема и ги на лъйта, момчета. Станквай ги на едно. Мейджовите не забравяйте да декърсвате. А, майнд контрол съм? Не убивайте майнд контрола. Бена, ти сега танкаш не мога да разбира. Да бе. Диспелвайте, ей, пак диспелвайте. Мейджовете... Колко вориера има в тази гилдия? Защо няма съндъри на таргетите и да се тригърва? Защото го няма стария кромак, брат. Той между да правиш едно сън. Ще пробваме ли? Без мана, не. Уарлоци. Ей, това е на смал боската. Не са брейсери, брат. Те ще паднат, ти ще видиш. Палади. Ще пробваме ли всички ти групи? Да, да ги пробваме. Не, брат. Христо, защо си такова посилен? Защото кърп се умва. Нямаш доверие на играчите? Аз ще взема левите, Ник фани десни. Давай.
Е, щяхме ги направим трите. Ими аз ви казах. Кой е танко? Семла. Дайте ми боб. Някой да бобне. Добре. Трябваше на една секунда. Сложил съм фейерварт, някой да сложи това. Добре да е в това търво, нали не мога му фирват, бе? Не мога да полиморфат, как така, не мога да фирват. Ей, почти си бим рекорд, Викторите. Добре, демичо. Оле, 1000 демич смайт. Баси е опнатия майна. Сега нещо не те виждам в метъра. Братле, 3 резиста подряд ми заби майна, полудях. Някой ще... Шамани! Някой ще загаси ли руната? Аз ще загаси това. Моля, пак аз имам 8 клипа. Който има Dowsing Water да напише плюс в ред чата, плиз. Да го духаш, звезди. Дей. Ти си виновен. Мейджове. Оле, нямаме Dowsing Water, човек. Внимавайте тук с импорт. Защо, човек, няма мога ги изчистим. Не знам. Не давам репутация, не за друго. Това дори не знам за какво е това, човек, за дизинчал. Защо качах долу направо? За кота. Ако нямаме руни, някой да съпортва. Докато сме още тук. Тук е тук, момчета. Направо. Хънтерите петоят. Колко дал вземе? Още 5. 6. Машината току-що го използва. Не, нетко използва току-що. А, добре. Нетко използва, така че броиш Кикимура, ти, машината Батманчо, Момонс, Джериус. А те колко са още руните? Една... Мисля, че 7. Само професионалисти с руни, майна. Нов микрофон имаш, ли не? Не. Един от старите. Що? Как се чувам? А сега се чуваш нормално, преди малко чуваш в някакво различно. What the fuck? Какво направи с микрофона? Да не го вкара в жак. Кога е по-сериозно? Ми, няма ми ги пулерите, майна. Ме аз говоря на вашето микрофона, майна. А тук бодипъл да правим.
Камърче. Айде някой да се портне в Stormwind и да вземе за Даузен кайтама. Защото няма ни стигнат. Явно. Тенка, Наско ще плаща. Камъче. Наско ли? Кинг Нероне, помниш ли го това? Не го е, не спутиках. Кибиче, какво стана с топ 3, бе? Пълни още някакви там. Кучето ще взема. Идва кучето. До сега нямах такова, бе. И камъче. Същата схема като да е, Ники. Хънтерите слагайте на всичко, което се движи марки. Тук не забравяйте пак да декърсвате. Адовите умират преди боса. Да чакам ли за мана? Получай си пусна аурата. Не. Не ми е достатъчно. Само си пусна аурата. Добре, добре. Да, ги е на портнес. Дайте, отворете отзад един портал до стомани. Айде на форш му отварям отзад. Добре. Той трол и трол. Някой ще бъде ли да е? Не стойте в огъня, момчета. Уориерите, моля ви се. Колко са? Двама, четирима, шест. Всеки по един съндър. Имаме глобал отзад. Имаме едно куче. Съндър, моля. Мейджовете да кърс, ако може. Поне танка. Не е задължително. Ето има и пет друида. Те, в принцип, двамата най-големи декърсъри, не сте ли си бригницата в рейда? Но другите вече не могат. Ако са на дърво. Не може да излизат от дърво. Излизат от дърво, брат, и по принцип пак декърсват. Да, да. Пристове. Ти дори не беше на енкаунтера, Евгений. Гената моя... Пол има. Чай. Това нещо? Не, бе. Поне хилинг е ми утра много, така че... Лава с пълновите. Фарворда първо, момчета.
Ако падне сега част за Thunder Fury, то продължава Пламен да е с приозване, нали? Горлок е. Лут ли си? Еми, така се бяхме разбрали преди години. Трябва да се. Взем последния. Марки! Танковете. Warrior-и, Thunder-и. Бат слатерицата. Не е в ротацията вече. Ей! Това е верно. Има ли някой роук на Expose Armor импрувнат? Някой роук, той е един в райда. Некито преди да почва написал, имаме един роук, преди бяха 10 майна. Точно. Така, да отидат Виктория с дред машината и не мора да отидат да съм вътре. Те не могат да съм вътре. А. Той е вътре вече. Да. Стъпшо, дай го това кучево. То ми съм багнат код. Не мога да го дам. Сега ще умре. Чакайте да умре пет и сега ще дойде. Бах, славия пет. Ник, ще се оправиш ли с всички адове на гарма? Да, ще ги маст таунтна. С шилдолово и ти вземи бос. Да, да. Или пената е ги танк. И това е вариант. Той пената е без това демидж не му оправи. Мога долу с мене там да си ги подметаме. Пената протекция ли е? Да, протекция, да. Мърши ли на фаралдър? Да. Боря се с Мишо за трет. Интересно как само ти каза дама. Няколко шапон или това куче? Калин. Той да при нас да го пълни. С бос или без бос? Мерсица си казах, имах 5 вече в себе си, ама и тези. Нямам място, бъдле. Някой може да ме даде Wisdom, бе. На Бюрсон. Няма паладини, бе. Точно съм, не мога ти едат. Не, бе, този да ми давам газа мяс. Няма значение. Голям проблем е маната на този път. Манчо! Да? Дай ми един фридъм, молец. Тук бим само по боса. На мене, на хайкюти да даде... Кой да... Мърси да ми даде фридъм на мен. След като умре боса... Като пълним. След като умре боса, като бим мадове, ти гледат я си с гръб към стената, към ей тази стена. Към тази стена да сте с гръб към нея, за да не върви в една група там. От другата страна, защото гърмата... High cutie, mercy. High cutie. Окей. Едно място, което е, дай ми мейт. Едно място, което е. Добре. Айде. Като помниш, нали? 3-2-1, freedom, бързо. Морди? Какво стана това? Challenging shout to OP. То не е кюна циска. Yes. Оле, байндинг, брат! Сега всички рейндж дъпсата да стоят надалеч от тея, моля ви са. Никой да не лети.
А мелетата обърнат с гръб. Мелетата да се бягат, рейнджовете да бият. Не, мелетата се обърнат просто с гръб към стената, няма. Не, просто мелетата се изнесат от там, защото ще умрат кучета. Типа. И ще убият 5 моба наведнъж и... Ааа, добре, бра. Евейдват ми, бе. Ами евейдват, да. Те на тета върнаха в сторона на въртле. Топлената балон на мен и Садли умря. Садна е. Садна. Такъв фокус му направим една. Това е много силно да балонне. Някой да реси руното. Стримова. Аз ще го са. Пена, сега според мен ти трябва да го реснеш, мая. Прис. Абсолютно, не сега ще го ресне, чакай. Ама ресни го някъде в лавата да умре пак. Манчоник ма изпревари. Никой пресне не иска тази. Аз ще го хилна. Каска. Иска бе, и е рона. А, съжалявам. Еми... Медулина, Хиберия, какво там Хиберия? Тя е с те трива човек. Шаман. Шаман. Ай, дайте му насапни бе нещо. Кингс на вориорите. Хилър. О, да. Това и за шамани ме е хубаво. А, дай за шамани, се си. Да виж как веднага ролнаха, мая. Даже не си казал. Гена, за какво ми го причиняваш, човек? Остай има да удара. Ванка, това вече няма да ти е вайабъл за... за фласка. Не башка в тъбъца. Значи два паладина имам в групата, нито един от тях не е пуснал Fire Resist на Саура. Ой, стън съм тия, стън съм. То само в стън надържа да човек. Ама то не е от сега, то трябва от още като влезеш в МЦ и първото нещо е паладина Fire Resist на Саура. Кавалска на Саура. Извинявам. От както е влязал е стън е. Да, да, да. Спирам. Моя грешка, извинявам. Следиш играта, Мишо. Хънтърски марски на всичко, моля ви се. Взимай отеца, ако мога да рейдва. Внимайте с босса. Ще го пълним. Готово пълна. Емзим? Съберете се, съберете се в дясно, айди. Съберете се най-в дясно, най-в дясно съберете. Точно на хора. Ари бе, стъннати паладини, дайте ми поне Fire Resist на Саура. Тука диспел. Уби дядовете ей. Който има ливинг бомба да бяга отстрани, където бях аз. Къде, вижте кейто му. Бягайте се от боса. Бягай от боса. И отзад става сета. Аз ви да те хъгна, бе. Който има ливинг бомба е там отзад да бяга, където избяга кейто. Dream Shadows. Dream Shadows, бягай. Dream Shadows, бягай. Най-отзад отивай, във ъгъла. Наказан. Маднес. Сега, мене ще избухнеш. Някой е ферал да даде нервейт на Олин. Единствения ферал е умрял. А не, Палава. Дай на Олин и нервейт. Thank you. Ще бе бами дрючетата на мен. Оле, още един байнинг. Но, ама двата наведнъж ли бе? Бах, как съм ти изпия, не.
меч. Бананите, мое. Добре, сега ще им вайкнем отеца. Той дали е тюнато, е тенка, знаеш ли? Сега ще го питам. Това хилър ли ще им вайкнеш, защото малко го напуца хилин? Да. Поводи ми. Ай, бананите. Дай ти някакъв орлок за цвята, е. Мога да... подсигурай един, сигурай един. Как ключи да влезе сами? Лика, дай ми някакви клуб дрехи, човек, няма реч. Поводи ми. Не, че нещо ма диспел, ало. Няма поводи ми. Стъмнати сме, брат. Някой да диспелим, пристове, всичко. Какъв огън, че момчета, ако сидите, получават текста ден, че. Дай готов, Стефчо. Уни кучето е. Далече кучето. И отляво има пол. Оня без рейдж. Киорчо, какво е, ретри? Знаеш как блясват да псат? На кое място е? Сега не депи такива работи. Взем да му видиш портрета и каската, която е. Машина за другото куче. Добре, так машина да видите. Това куче дали ви е наудобно или? Да, да, наудобно ми е. А, добре. А когато си готов, тогава го пълни. Ей, чайници, майници ти бъдат. Да, да, бягай назад още. Като Любо, когато има трет на него. Лошо, лошо. А явно е някакво... Мейдж проклятие. И започва панически да блинква на някъде. Ели, имаш нервейт, брат. Не се притесняй. Shadow Priest, тик-чик. Той ще диспелва боса. Тик-чик. Не спаме, Маркен Шоти. Махайте тук кърса мейджове. Мана никви лоди. Оле, байндинг, брат, поред. Гасе руната. Побъркал се. О, това е някакъв бис. Оле. Какво е шампанско? Някакъв шаманска хава. Не имаме ли шамани? Милените се едно. Попикал от кеф. Някой на пета май не си е пигнал Avoidance. Kings на The Butcher, ако обичате, и Stamina, ако обичате, да не посочвам. Хънтери. Какво говориш, ама на Стефан? И какво да говоря, то най-важното в играта не сте бъфна. Трети танк имаме ли? Пената бе. Не мога стъндата. Пената бе. То е стъндата. Добре, сега няма нито една аура, човек. Какво остава с тия паладини в нашата? Помня, помня, бе. Ще пучи.
Фената тука ли изобщо е? А, не, това Африка. Той му казах, че има прави демидж, той се станал. Палава да поеме Сино. Я да видя. Я да видя колко бързо ще слушни палава на мечка. Я да видя. Ей, го е. Е, здравям се. Не, не здраве. Цъска, но здраве. Луната искам да е фание. Кучето. Някой даузна ли руната? Да е. Добре. Само не тетчето. Има време, момчета. Нефко, какво е това 77, бе? Това от 2018. Това ми показва дъвълмът. А сигурно... Това от 2005 ли ти останало, бе? Не, това му отрадва с това. Гена, вземи луна, бе. С левелинг ли? Левелинг ли? Къде са, Илья? Ми, 4 босса изчистили в Накс. Кажи честно, брат. Да, да. А не, 5, извинявай, 5. Кой да не са бутнали Мексна? Да. Целият Спайдър и са убили Хейгън и то преди Хейгън. И това. И то след Хейгън. Не. Сега си казва, спом ли влизаш? Май, аз така ми бам в гамия макрото продължа, сори. Олигофренски работи ли ми се гледа? То ми е в ротацията, брат. Ти първо подбил ли си от ЦСКА? Аркейн Фрост съм. А не ми говори нищо. Еми, победка за... За кеквол. Правя 5K Фростбол. Отзад голям проблем. Баниш на нещо там. То няма Warlords. Гена, да не би да умря. Аз се чудих, че пламен сега чак сега, майна. Ако гената ни умре на последния райд. Стънат съм. Познайте дали имам аура. Отпълден. Манчони, ти поне си тука, човек, нали? Аз съм тука, не знам, че фаща, виж къде съм. Обаче не ми показва, че имаш аура наистина. Виждам, да. Ама е пусната ми. Да не се база ради първа пъти. Да, и аурите също. Първа палон тогава. Манчо. Айде. Манчони, пиши първа палон. Пусна го, бе. Нямам твоята аура. Мишо, ако вече ми е он, аз какво да напиша? Оф. Оф и лига. Добре. Пиши оф. Фак оф. Преди боса ще ребъфнем сега, а не дете да ребете за бъф. И бъфовете на преси са по-ефтин като преди. Пената върна ли съм, Айна? Върнах се, да. Написал ли си първа фон? Да. Добре. Защото сега съм на райда. Това първа един сте и има само една аура. Не се има вече две. Значи... Фарунче е на боса. Shadow Protection на райда. Аз съм на някои от адовите. Аз и Пената ще се борим за всичките адовите. Окей, Пена? Да бе. Чакай да бъвна само.
Купувам си тук един моб за рейдж, защото няма рейдж. Ники, махни си Salvation. Меджо един трябва Salvation. Готови танковете? Не. Бива вече. Ба, да, няма, май да. Бим ги на ОЕТЯ, да знаете. И след това бим босса, след като умрат адовите. Интерпътва и тядовите. Всеки, който може да интерпътва, да се наближи някаква и да го интерпътва. Босса? Ага. Помните ли тактиката, която правихме тук в началото? Първата тактика, да. Първата. Пенати ни беше тук, човек. На Стамби Мастър. Ето къде да си крих тядовите. Да, на Стамби Мастър плана, брат. Аз само се смях тогава. Пие. Не, е на другия. Аз ще загаса тая. Сега 100% ще сме изпуснали една рун. Глемал. Е, не има още една. О, не байнинг, брат. Не знаех, че от твой фурон пада. Еми, град на... Хънтари? Ай, на Джериус, град на... Град за байнинг. То всичко ме е за хънтари. Почва да ме хваща нервата с тази мана. Достойк. Нямам никакви проблеми с маната, майна. И аз, човек, касам като разпрам, човек, и не ми свършва. Или аз с кои хилови хилваш? С четворките ли пък? Не, с последно рано. Падна на първия, падна и на последния. Може да. С големите ранкови или хилваш се? За гол момчета. Няма шурба. Спирителът Тюмант работеше само на адовите на гарка, танквах 7 от тях. Защото получава достатъчно... Тенка, трябва ли това? Е да не ти трябва, пак ще го дам. Ми не ми трябва, ако от кола дизенчант. Една курика, ма. Оха! Ей, тя ме... Момчета, тя ме е за мейн спек. До края на играта. Ако може така да ми я паснете. Оле, момчета, вие осъзнаете ли, че Здравко още е се уръл от бъфове пред бъфове? Много ясно. Чакаш за куря, ма. Не. Той сега ще лопне. За бъбълът ли ще лъгне? Трайка много за пристрастна, не? Какъв Мишо, няма да го остави да танкова, брат, той пак ще сади. Той даже може да е вътре в райда, ако не са портно. Да. Не се е портно. Да пази ID-то, мене. Ето му няма да бим първия бос, кво? То играти изчистен, не да се говорите. Нямам рейдж. Аз ще взема адовите. Двете кучета. Дърпам си един моб за рейдж. Стойте тук покрай стената. Нямам демидж метър, мая, не мога да гледам. Оле, виж какво е. Мишо, вземи едното куче, пенчо, другото, че аз имам рейдж. Аз си дръпнах. Моб е Николай. Жена ми говори тук на главата нещо. Кой ще направи сега на едно от демиджа? Това прокси ли ще бъде или не? Аз. Някакъв паладин ще да е, да знаете. Плувам. Взем боса. Айде, сега ще видим. Айде. После да ми линкнете демидж метър, че нямам.
О, мага хънтерите. Какво правят хънтерите тук? Да, то хартани ти мърда между другото, човек. Абюза с мултишота, какво правят, майна? Чакам да ма крит. Ще рекваш ли нещо? Ми... Оле, нисте ли са, оле, Кикимура. Битката е ожесточена. Човек, кучето ми прави 33.96 демидж. Epic Crits Game, ба. Кой ще имаме ли някой с над 1000? О, има някой с над 1000. Питима човека. Ай, честно. Ай, игра. Гената прокси 1.1K. Лута е добър. И байдинг има добре. Това тринки че ще го взема само е. Руната някой да изгаси. Някой да изгаси руната, да. Елате. Загася, ще я загаси. Окей. Мейч. Ма то прокси, защо не е първият? Ние за кому даваме толкова гир, бе? Warrior-а вече не е така ица. Той вече е реролна. Проксито вече е... Никой не мейч не го иска това. Оле, виж оверол. Аз съм без консумативи, мале. Това не знам дали трябва на някой warrior, но не съм няма. На Шнайдер не му ли трябва? Да, само той всъщност може да го няма. Да, мога. Тук дъпъсът е хилър и може да роудат на това. Тия, които ще играят Shadow, също трябва да роунат, by the way. Да, да, естествено. Уинко. Михайла. Оле, 9. Браво, Ице, браво, Мише, това са роунат. Браво, Адо. Ай, това е. Оуф, Виктория 100. Ай, това е, ма. Ай, защото звезди се беше принадъхал много и... Тъмън се надъх. Не, добър плер, който роунат. 100 е числото. Те, аз взимам... И го сменяш в третия квест. Триъгълник и... Ливал. Значи, шиповете. Виктория на кръгче, диамант, Бригита, триъгълник... Чакай, диамант не са шипа. Диамант не са шипа. Скъл хикс, квадрат и у нас трябва да са шипнат. Комбат рест на Бригита. Или е комбат рест на Бригита. You pure soul. А то съркал в хилинг и бъдър човек. Да ги е пай маркети, асайменти. Люшка и това е. Абе, ние сме бъвала гирнати. Средно аритметично, да. Оле, Earth Fury Bracers, човек. Вей. Ще падне ли сега хилърския пръстен? Хилъри? Оле, падна. Ай, налазвайте. Там горе на завойчето има адове, да знаете. Сега, ако няма да играете хилъри в ТБЦ Майер, което е след 3 дена, не го ролвайте. Ако ще играете хилър, ролвайте там. Що играе?
Оно, това е за Warlock-а. Абе, в оня бос той има луто е. Биндингите ли си оставили? Шезра. Те паднаха трима, ние взехме само два. Към три. Не, че има смисъл да го комплитвате това нещо, но... Не, има, има да. Голям смисъл. Може да иска да. Има голям смисъл. Рубичката е хубава. За куивъра ли бе? И куивъра, и оръжието ще им трябва като фармат демони. Той е куивъра, не е от тук. Шамани. От квеста е куивъра. Куивъра си ни дракони в интерстрин. Има ли един хилър тук при нас? Има. Да, е чардж. Удари, удари. Тук съм. Боди пулвам. Шпах ти, добре ти паладини, мали. Благодаря, благодаря. Ама като бопните някой, после реблесвате ли го отново или само го бопвате и това не? Аз за тебе нямам никакъв блесинг на седрото. Сега, че бопват ми сега и други блесинги. Викаш нетко много искам, нали? Да. Абе, колко пак 16 хита, бе? За... Да. Някой да говори с дома, някой да говори с дома, бързо. Бързо, бързо. Не! Не, не, не говорете, не говорете с него. Не, Ники, не да говориш с него. Добре. Аз ще говоря с него. Аре бе, говорете бе. Той говори вече с него. Самонети или я там съберете се? А, аз пристигнах вече, брат. Combat Starts минута и 20 човек. Аз на лох мога да дойда до тази човек. Значи, искате ли да ви определя къде да стоите или сами ще се оправите? И всички ти паладини, къде ще ги наредим, бе? Милета, е тук, той отидат милета зад боса е там, а. Ох, той и аз съм паладин и аз трябва да се позиционирам някъде на другаде. Ай, аз ще ти пясна. Тук до мене трябва да бъдеш. Ало, искате ще... да ви слагам скорпит на боса и птен да ни вълдря. Скоп, да си смени местата. Не, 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 дай да удреш, защото нема реч. Нема реч. Ами, Ники, защо после стоиш един... Не, тухендър ми още един... Вместо ще да стоиш. Тук ще набутна. Защото съвсем няма реч тогава. Life Power и Dream Shadows да се пригърнат, майно. Заснете... Да, слъг един в друг. Един върху друг застанете. Вижте, са два шамана сте, майно. Ама не там, не там. Някъде зад пета на Калин, зад Морби стоите някъде. Чакай сега, паладините са тук или... Или Warrior-ти? Света, брат. Ние сме с бавология. Нищо, още не те удрим. Не знам, брат. Я си мога удар. Парирай. Ай, Геното, защо умря, бе? Тред, бе? Дай и на сега. Въртът таунт на кулдаун, че. Но...
наркотики, ако бъдем. Оле. Бин. Това... Това трикът за паладин, но за паладин... Да, за паладин беше най-добрата от трикът. Да, да го взема, но е як. Той е за... Ковид. Някой бустър. Кой ще буства? Бустър ли? Някой бустър. Дайте един портал до Лайон Форч и да летим обратно към Блек да гледам. Там поправка една от друго да си направите. По-бързо ще е така, защото там има горе траш по пъти обратно на изход. То от това с карзана да му са пукнат хемороиди и мори гамс. Колко отидаха на там? Ми не малко. Честно да ти кажа... Разбрах някой. Робът идват. Стърмент. Хубаво се събрахме. Е, ЦСКА-то няма пътиеш, Мише. Ако ЦСКА-то пътиеш, те ще да има, да. Ще ще да го направи. Те добре, че не са научили ония да пускат ония портал над стария карзан там, да падаш в тупката. Колко е само трима човека ли ти като карзан, бе? Мише, бам се да си купи сега. Кой рейс ще прави сега? Бобо. Хора, мерси за райда, бобо, ставам и аз. Чао. Чао. Чао, чао, мерси.